Добре дошли в как да попълним.blogspot.com. В това видео ще ви покажа как да попълним заявление за смъртен акт. По своята същност всички заявления изискват попълването на един и същ вид съдържание. Формата на различните заявления в различните общини е възможно да бъде различна, но, както вече казах, по своята същност информацията, която се изисква да се попълни, е една и съща. Въпросният документ, който виждате пред себе си, е заявление от сайта на Столична община, което изтеглих преди малко. Основните данни, които трябва да се попълнят, е от чие име се подава въпросното заявление. В нашия случай съм попълнил примерни данни, които са измислени от мен и нямат нищо общо с реалността. Всяко едно съвпадение е плод на случайност. Тук отгоре, както виждате, се попълват трите имена на лицето, което подава заявлението, къде живее. Тези данни може да се видят от личната карта. В нашия случай съм попълнил град София, улица Чайка, блок 2000, вход А, етаж 8, апартамент 45. Тук съм си измислил някакъв телефонен номер. Евентуално емайл може да се попълни към документа. Тук се описва какъв документ желаем да ни бъде издаден, в нашия случай смъртен акт. Тук долу се попълват и какви документи се прилагат към самия документ. Когато се издава смъртен акт за първи път, са ни необходими само съобщение за смърт, издадено от здравно заведение, и лична карта на починалото лице или паспорт. Тези допълнителни приложени документи са необходими, когато искаме да ни се издаде смъртен акт за втори или последващ път. Т.е. ако, да кажем, сте загубили старият смъртен акт и искате да ви се издаде ново копие, трябва да представите документ за платена такса, документ за самоличност на наследник на починалото лице. По принцип всички необходими документи, които са необходими да се представят, са описани в сайтът как да попълним blogspot.com. Вярвам, че ще ви бъде от полза да прочетете и съдържанието на въпросния сайт. Така ще си спестите много ядове и бавения и връщания. Когато трябва да си извадите смъртен акт за втори път, обикновено формата е малко по-различна. Пак се изисква данните на лицето, което желае да му бъде издаден смъртен акт. То трябва да е наследник на починалото лице или да има нотариално заверено пълномощно, издадено от наследник. Тук пак са споменати, в смисъл са описани трите имена на лицето, ЕГН, адрес по местоживеене по лична карта, както виждате, телефон за връзка. Тук се записва какъв вид документ съответно искаме да ни бъде издаден и на името на кое лице. Много добре и смисъл е доста препоръчително да знаете кога е починало лицето, за което искате да ви бъде издаден препис извлечение от смъртния акт, тъй като така ще им бъде по-лесно на служителите от общината. Съответно тук поставяте дата и подпис. Въпросните документи, когато се издава акт за смърт за втори и следващ път, обикновено се издават според зависимост от вида на услугата, която сте си платили, в рамките на един ден, в рамките на 3 или в рамките на 7 дни. Всичката тази информация е подробно описана в как да попълним blogspot.com. Както вече казах, ви препоръчвам силно и горещо да прочетете информацията. Надявам се видеото да ви е било от полза. Благодаря ви, че гласувахте за сайта ни в социалните мрежи. Чао от мен!